Здравейте от канала на BG Футболен Cards. Добре дошли в новото видео. Както може да видите, оплитвам се даже. Доста съм развълнуван. Ще отваряме Team Set на Аржентина за годината 2026, най-новия продукт. Нека само да отворим опаковката. Подготвил съм се този път с ножче. И нека да покажа какво съдържа кутията. Като преди всичко ще отделим нашите сливове. Това е кутията. Имаме един статичен паралел в кутия, 2 номерирани карти, 3 Halo паралела, 6 пака във всяка кутия, 5 карти във всеки пак и шанс за автограф един път на 2 кутии. Излишно е да споменавам, че съм се развълнувал заради ето този човек, защото има шанс за негов автограф. Има, разбира се, и много други качествени състезатели, които имат автографи от този сет. Ето ги, 6 пакета. Кутията ми се ще да остане и тя в кадъра, но айде така, да видим как ще изглежда. И направо нека да преминаваме към отварянето. Да видим в първия пакет какво ще успеем да намерим. Имаме Камбиасо, Нико Пас, Лаутаро Мартинес, това е паралел, ето го, Лео Меси. Супер, и това е Талиафико. Ами в първия пакет не бих казал, че има нещо интересно, освен Halo паралела и базовата карта на Меси, която искам да я сливна, защото мисля да запазя, може би от последното голямо първенство, на което играе Лионел Меси. Така, тези карти паралела ще го оставим по този начин и ще преминем към втория пакет. Този се дърпа. Този пакет се дърпа, но го отваряме. Нека да видим какво имаме тук. Джовани Ло Селсо. Отново имаме паралел. Така, това е Родриго Де Пол, а това е паралел на Алексис Макалистър. Тук имаме Езикел Лавеци и имаме и Пероне. Ами, нека да отделим, т.е. не да го отделим, но да оставим. Не, така ще стане твърде много карти в кадър. Така, ще ги сливнем паралелите. По-добре да бъдат предпазени, отколкото оставени така. Сливаме Лаутаро и сливаме и Алексис Макалистър. Нека да видим в следващия пакет какво ни очаква. Отваряме. Естествено нямаме още номерирана карта, не се е паднал и автограф, така че се надяваме най-интересното да предстои. Тук нямаме нищо, освен третия Halo паралел, или не мога да различа кой е Halo паралел и кой е статичен паралел. Така, Скалони, Алмада, той е паралел на Серхио Агуеро, Енцо Фернандес и Макалистър. Забравих да спомена, че има Rainbow Flick карти, които се водят кейс хитове. Реално един път на 20 кутии е много добро попадение. Така, имаме вече паралели, базова карта на Меси и оставащи 3 пакета. Така, този как го скъсах. Точно така, че да не мога да го отворя. Добре. Все пак достигнахме до пакета на номерирана карта. Така, Джулиано Симеоне, Милито и номерираната карта е на Анхел Ди Мария до 199. Висока номерация, но пък стойностен играч. Наистина стойностен играч, който има голове в финал на световно и в финал на Копа Америка. Така че въпреки високата номерация, картата си струва. Така, Марадона, Бонафайд Бовър на Рикелме, Милито, тези мисля, че ги показах всъщност, аз май ги сложих най-отзад. Така, добре. Имаме още 2 пакета.
Защо толкова трудно се отварят? Дърпат се много. Отдолу се отварят супер лесно, обаче това е номерирана карта, но не е автограф. Родриго де Пол, Лео Меси, супер. Енцо Фернандес до 99, Енцо Фернандес базова и Нико Пас. Енцо Фернандес до 99, сега качествен футболист, разбира се, но номерацията до 99 бива си, нали, има много по-високи, разбира се, но все пак си мисля, че можем да се представим по-добре и да видим дали ще имаме автограф. Да видим дали ще имаме автограф. Така. Ами не, за жалост нямаме автограф. Имаме Мануел Лопес, Диего Симеоне, Луселсо някакъв паралел, Меси и Морено, National Debut е тази карта. Добре, паралела на Джовани Луселсо ще го сливнем. Така. Ами, това е от днешното видео. Надявам се да ви е било интересно. На мен беше интересно да отварям. Имаме доста още такива кутии, ще отваряме. Номерираните карти са ето тези двете на Енцо Фернандес до 99 и на Анхел Ди Мария до 199. Нямахме трета допълнително номерирана, както сме имали няколко пъти до сега, като сме отваряли тим сетове. Нямахме автограф, но се надяваме другите кутии да бъдат по-добри. Тази също не е крайно лоша. Ударете по лайк на видеото, абонирайте за канала и до следващия път. Чао, чао!